Така, здравейте на всички, това е Minecraft Survival епизод 2, но както виждате не сме в Extreme Craft, това защото е затворен и пише, че ще остане така дълго време, но спокойно, мисля да пренеса Survival си в синглплеер. Така, ще си направим първо един World. Ще го кръстим с така. Game Mode Survival. Default. Така, Bonus Chest Off. All Hits Off. Duration Structure, добре. Така, и добре, да го направим. И мисля тук да си пренеса Survival, защото той ще остане доста дълго време затворен и така, и няма смисъл да чакам толкова време. Така, къде сме? На някой остров. Защо сме на остров? Добре. Да съберем малко дърво и мисля, че ще се направя всъщност момент да го гледам. Да. На някакъв остров сме. Добре. Аз ще събера дърво. Ще си направя лодка. И защо така ми лагва пак. Добре, когато снимам и играя с по 150 FPS. Добре, мисля, че това дърво ще ми стигне. И мисля в тази посока. Какво това? Явно не сме били на много вътре в океана. Ами ето тук има пустиня. Добре, супер, ще мога да иззема кактус. Защото в един друг мой синглплеер нямах пустиня и пък исках да си направя кактус ферма, но нямаш как. И затова нищо не стана. О, има и шугър. Добре. Така. Мисля, че и това е остров, но не съм сигурен. Само петли. Добре сега. Така. Си вземам 10 кактус, например. Има. Така. Не е остров. Това да не е бъгнат саунд? Да. Явно и това е остров. Да. А там няма повече. Пак почва вода.
Добре, единствената надежда тук е да няма повече вода и да продължава този остров. Добре. О, какво е това? Мисля... Не е пирамида. Добре. О, така ми се е сторило това като пирамида. Ох, ето. Тук можем да си намерим вода. Ако сме жадни, но ние не сме жадни, затова продължаваме. И виждаме само пустиня и вода. Всъщност можем да намерим и Меса Байло, но шансът е малък. Но все пак има шанс. Ще е много яко да намерим Меса Байло, защото обичам да строя с клей. Но само да се измъкна от тук. Добре. Ето виждаме още бъгнат санд. Добре, този клип така ще стане твърде дълъг, затова ще паузирам клипа, докато намеря някой друг байло. Ние сега сме в дезерт, т.е. пустиня. И... познайте какво намерих. Тък му заобиколих тази планина, което беше преди 1 минута, и видях това. Намерихме си и село. Това е много добре. Така, сега да видим. О, супер, има и друг байлом вече. Така. Тъпо. Може. Тук ще си потърся моркови. Защо не съм гладен? Ох. Добре, фейл. Но едва ли някой е забелязал. Добре, сега... наберем моркови и ще огледаме селото. Така, тук няма нищо. Тук това количка. Така, тук доста вилиджери са се нанесли. О, добре. Добре. Така, мисля, че имам една идея. Трябва ми... Воу. Добре. Доста вилиджери, мисля да ги запуша. Така, този кой е? Добре, този не ми трябва. Така, защото през нощта те ще излезнат и ще умрат. Или както играем на хард, зомби ще им щупи вратата и ще ги избие всички.
Така, сега мисля малко да... Това какво е? Добре, още моркови. Мисля да събера 19 wheat. За да разбия офертата на единия вилиджър, да взема един емералд и да си взема 7 пържари. Окей. Но няма картофи, което е гадно. Добре, сериозно ли ще им само 15? Още 4 wheat. Още 4 wheat. И здравейте отново. Извинете за прекъсването, но ми изникна един ангажимент и трябваше да го свърша. Тук бях в колата, събрах си 19 wheat, 20 и така са нещата за сега. Сега мисля да си взема 7 пържоли. Първо ми трябва онзи свидът, който мисля, че е този побъркания. Да. Така, ще вземем един емералд. Ще дадем на този. Охле, мелан. Трябва ми мелан. Добре, трябва да измислим нещо. Трябва да измислим нещо. Искам мелан. Добре, снимам. Няма да видя. Да, снимам. Добре. Така, сега първо ще си направим един крафтинг тейбъл. След което ще си направим пръчки. Ще си направим една кирка. Слезнем надолу и ще си вземем камък. Добре, ще слезем още надолу. Още надолу. Така. След което ще си направим тулси. Айрон. Добре, ще го взема после. Така, след което ще си направим още айрон. Добре. Както казах, след което ще си направим тулси и ще убием някой скелет, ще вземем още wheat. Ще взема един емералд и ще взема мелон. Добре, 20 мисля, ще ни стигне. Първо да се изкачим добре. Добре, така. Да. Лопата. Баба. Кирка и меч. Така. Добре, да вземем крафтинг тейбъла. Не мога да разбера ден или нощ. Добре, при вечер ли е или сутрин? Нямам идея. Добре, явно пак ще стои мавка, докато стане нощ. Или пък докато и да те порасне. Добре. След секунда съм тук. О, да.
Имаме си емералд. Добре, сега да си вземем извинете, да си вземем мелона. Къде съм? Че кой беше? Не. Да, ето го. Добре. Един мелон. И добре. Та. Сега мисля да си снимам координатите на това село. Добре. Ами сега ще продължим натам. О, то вали, затова е толкова тъмно. Добре. Така, да убием малко прасета. Ни трябва храна. Добре. Да вземем още уит. Аз пък уит. Какви си говоря? Шугър. Така, мисля, че ще се устроя някъде. Но да жестоко ми пречи. Добре, крави. Мисля... О, добре. Харесва ми това място. Имаме си и акация. Да, акацията също така може да има там още пустиня, а до пустинята може да има и меса. Ето, пустиня. Така. О, имаме и овце. Добре, аз ще убия няколко овце. Ще убия няколко овце и... ще направя легло. Добре, едната ще оцелее. Локер. Добре. И... това е... мисля, че това ще е краят на епизода. Други епизод мисля, че сега ще... между епизодите ще покопая малко. Ще събера материали за къщата. Други епизод да, ще правим къща отново. И... да. Така, тук ще сме някъде. И благодаря, че гледахте Minecraft Era епизод 2. И отново съжалявам, че не играем в Extreme Craft, но така стоят нещата. И... чао!